Ако сте попаднали веднъж в Родопа, най-старата планина в България, не бързайте да си тръгвате. Ще видите колко сладко е да се послуша клокота на някой бистър извор или приглушеното звънкане на хлопатарите по околните хълмове, цонкането на чановете, песента на неповторимата Каба Гайда. На 7 км от известното село Широка лъка в Смолянския край е село Гела. Единствено неговите жители дръзнаха да се опълчат на Британската империя и преди години не допуснаха туристи от Албиона да стъпят в селската мера, защото тукашните самодейци не получили британски визи за участие на тамошен фолклорен фестивал. Короната се впечатли от този жест на твърдост и отстъпи пред родопската песен. Затова е още по-любопитно, що за село е Гела. Както казва един от местните хора, българите твърде много научихме за чужди хора и народи, но за самите нас много малко знаем, да не кажем никак. Човек, ако не познава себе си, не може да цени други го. Нагазваме в тревното халище около Гела като по облаци. Самотният купен навръх Турлата дърпа очите отдалеч. А вятърът, който се спуска оттам, гали сякаш ведно с сенките на прадедите. Пълно е тука с митове и приказки. Местните хора са убедени, че селото е родното място на легендарния Орфей. Основаването на Гела се губи в древността, но се знае, че е основано от траките заради намерени тука руини, а и заради легенди. И наистина, пейзажът около Гела е като библейска гледка за очите. Сякаш някой е раздиплял планината от селото към рида Карлък, все едно е стълба към висините. А самият връх е сякаш стожер подпрял небето. Наричат го каменен Херкулес и небесен мъдрец, закичен с облаци, грамотевици и звездни сънища. Карлък е орлово гнездо на смоляните, хайдушко българско царство през сеничарските времена, горски закрилник по времето на Петко войвода. Не е рит, а любимец на слънцето. Родил толкова песни и сказания, светилище, от което строи поезия, музика, песен. Един краевед пише за Гела, че това е място, гдето има чуден език, пъстри носии, стари песни и гайди, гдето душата се изпълва с признателност и че Родопа е най-съвършеното творение. А един поет пък ще каже: аз дойдох тук да изпея бела съм бела юначе, да се надигна на пръсти и да целуна синьото небе. Това е то, центърът на Родопите. Тая природа никъде я няма. И най-важното е, че Гела съществува от 4 век от новата ера. В средните Родопи само Гела и Пазарско са съществували. Но легендата е такава, че тук голем зеленлюк направили на времето
турците и хората са изселили. Ако ви кажа, че има тук от оне връх до селото водопровод на прости керамиди, това показва, че имало много население. Но са изселили и сега в Сицилия, на южния брег на Сицилия, има един град Гела. Предполага се, че хората от Гела са отишли там и са заселили, за да пазят името, носи името Гела. В този град съм ходил аз. Тук пролетта е свежа, лятото тучно, есента шарена черга, а зимата бяла приказка. Така е в планината. За едни нежна и ласкава като майка, за други див първичен свят, пълен с изненади и понякога страховит. Планината облагородява народа и хората. Планината, когато пуснеш овцете и чановете зазвънят, ти чуваш песните и хармонията и няма в какво друго да се замислиш, освен в любовта на планината, в любовта на дърветата. Защото едно дърво, когато го изкорениш от земята, то съхне. А когато посадиш, то пуща корените си и до срещното дърво, до другото дърво и се сплитат. И така трябва да и може би и с народа. Незнайно кой и кога е положил основата на това село. В неговите покрайнини има останки от стар римски път. Кълдъръмената му настилка вероятно е свързвала Гела с селищата от другата страна на Карлък и още по-на юг с Беломорието. Разпръснато на 7 различни махали, село Гела се е променило през последните години. Много от къщите са опустели. Тук, според кмета Христо Драганов, живеят едва 70 човека, а училището и детската градина отдавна са затворени. Но душата на селото сякаш си остава същата. Част от нея живее чрез самодейците от местното читалище Съзнание. То е основано през 1929 година, а сградата му е построена с труда на местните хора, от най-малките до най-големите. Заради любовта си към народното творчество, те му правят дом, където царуват песните и танците. Така се създава и фолклорния ансамбъл. Състав Манол Радичев е основан през 1953 година и основоположник е местният учител, краевед и родолюбец Манол Радичев, който вече не е между нас. Състава носи неговото име. Началото състава е наброявал 150 човека. Танцори, певци, гайдари. Танцорите са били около 40-50 човека, 8 души гайдари и другото е било хор. С течение на времето, знаете, селата оредяват, както и сега тук населението е съвсем малко, с махалите някъде около 80 човека. Старите танцори, почти всички са в отвъдното. Ние сме продължители. Младите, то се предава от поколение на поколение. От всяка къща в селото са участвали хора както се казва от тогава, в колектива. Зимно време от махалите са идвали с фенери в снега, за да репетират тук в това читалище. Според народната памет, музиката в Гела има отколешни традиции. Днес те се съхраняват в местното читалище, където магията на родопската песен събира самодейците.
Тази песен тича из поляните, ширва се над баирите, извисява се чак до слънцето с желание за вечност. Тези обичаи трябва да се запазят наистина. Той автентичен фолклор трябва да остане и да се предава от поколение на поколение, защото той е основата на всички обработки. И ако не се запази от нас, така ще се отиде с старите хора, които се заминават и няма още да се покаже на сцена. Това е хубаво, че тук така ние сме заимствали от старите колективисти, от старите танцори и което сме успяли да съхраним, го съхраняваме, показваме го, играем го и го предаваме на младото поколение, за да може след нас, които остават, те да го играят, да го предават и така да остане за векове. Изяви имаме из цялата страна и в чужбина. Имаме много изяви. Почти на всички фестивали в България, на международни фестивали в чужбина. Бяхме в Англия, в Унгария. Сега заминаваме за Варненско лято, където откриваме. Участваме в програмата в откриването. Аз съм трето поколение участник в ансамбъл Манола Радичев и се надявам дъщеря ми да бъде четвърто. Тя идва със същото желание, както аз съм идвала през годините, когато бях малка. Съм очаквала, че ще участвам, но се случи, че така стана. Това е любовта към народното творчество, към музиката. Да ви кажа истината, че по махалите там, когато се събирахме на седенки, на попрелки, те всички пеят. То не е само до генността, но народа, може би в песните се е изливал мъката. И много от песните, ние нямаме песен, дето се казва, много за труд. И имаме песни в любовни отношения, защото пък на времето жената била много изсвенлива. Не да отиде да седне както сега на пейката с целувка и смилувка, а през прозореца или отдалеча на хорото, ако се запознае с някой. Такава е била любовта, но е била истинска. Останалата част от душата на селото е запазена в неговите църкви и параклиси. Старата църква Света Троица е построена на мястото на манастир, съществувал тук още в средните векове. С това място е свързана и една легенда. Тя гласи, че след заточението си в Бачковския манастир, патриарх Евтимий е бил погребан на скришно място, в този тук. Той е опожарен и сринат със земята през 17 век. Решавайки да построят църква на мястото на убит Алта в началото на 20 век, местните хора попадат на гроб, който е погребан висш православен духовник. Старите хора разказват, че родителите им са виждали скиптъра му преди да изчезне. С тази легенда обаче са свързани най-малко още две места в Родопите. Старата църква в село Бенковски, превърната днес в джамия, както и храмът Свети Йоан Предтеча в Кърджали. Другата църква, Рождество Богородично, е построена през 1902 година. Белите й стени и камбанарията се виждат от всяка точка на село. За иконописването й, както и за реставрирането на параклиса на местността Илинден, се е погрижил местният самоук художник Никола Беевски. Мистичен глас го е накарал да се захване първо с параклиса Свети Илия. Палих си свещичката и спокойно. Застанах на вратата, обаче пак нещо ме дърпа непрекъснато навътре да отида към иконите. И пак ми се подсказва: Никола, ще можеш да нарисуваш тези икони вътре, да ги реставрираш, да почиствиш, да направиш тази църква. И така вътрешно, дори духовно, или как да кажа, моят дух е така просто от само себе си изрече, ще мога да ги направя. Постепенно поех инициативата, за да изуча рецептите, ермениите, всички тези неща, които са нужни за изографисването на даден стенопис, икони, както е по канон.
както едно време майсторите са правили тези неща и аз е така да мога да придобия, да се изуча от техните. Значи тук в тази църква, в Параклиса са идвали митрополити, свещеници, дори митрополита Арсений от Пловдив, Бог да го прости, той лично идва да види подготовката и начина на работа. И той доста хареса нещата и каза: продължава, Николай, ако имаш нужда от нещо, имаш подкрепата ми. Така ми се даде един импулс още от зареждам с огромна енергия и сила, за да продължа да рисувам. Просто мога да кажа, че енергията в селото е огромна, зареждаща. В Гела местните хора продължават да живеят така, както са живели предците им. Да обработват земята със своите си ръце и да пасат животните си из ливадите наоколо, които са като пъстрите гънки на шарен вълненик. Разпръснатите махали се кипрят една до друга, кихлибар в нанис. Бялото на пътеки и сокаци се вплита в зеленината като сърмена шарка на красива риза. Хубост ли, прелест ли, както и да го кажеш, все ще е истина. А тишината се чува, като звънчетата на овцете по околните баири. Досущ като във времето, когато точно тук се е родила песента емблема на Родопите «Бела съм, бела юначе». Легендата е свързана с овчарските саи на Карлък. Живеела тук красива мома, която се казвала Бяла. Имала си любим. И по време на едно от потурчванията на района, една стара жена я скрила заедно с други моми в горите на Карлък. Преоблекли девойките с мъжки дрехи и почернили лицата им. Братът на Бяла бил един от еничарите. За да я разпознае и да не я убие, момата запяла: «Бела съм, бела юначе, цела съм, светън и огрела». Тази песен сякаш те кани сам да посетиш огрените поляни на Илинден. От столетия в началото на август всяка година там се събират местните родове. Никой не знае от кога е събора, никой не знае от кога съществува параклището, което е ням свидетел на всичко това, което се случва на този събор. Това е най-големия събор в района. За него се готвят цяла година хората от селото и от всички околни села. Пристигат хората на събора и се настаняват по родови. Всеки род си има дърво. Така сядат род до рода, кум до свата, брат до брата. Този ден е жадуван цяла година. В този ден ще се срещнат, ще си попеят, ще се разтъжат, ще се поплачат, ще има усмивки, ще има и сълзи, ще има въздишки за това, че миналата година тя е била момиче, а сега вече е майка и кърми първата си рожба. Така че това е бил събор, който местните хора са чакали с нетърпение, на който да се разтъжат, да се поплачат и най-вече да се повеселят. Задължително за този ден се готви чеверме. Чевермето е така традиционна родопска кухня. Най-много чевермета са се изпекли през 28 година. Няма да сгреша, мисля, че 20 или колко така са наредени на една скара и се пекат. И се избира най-хубавия брав, най-хубавата овца,
така да бъде крехко, да бъде бяло чевермето, месцето да бъде бяло, да не бъде жилаво, да бъде хубаво изпечено. То си майсторите знаят как. Знаят на кое място, ако бръкнат така с ножа и ако пуска още кръв, значи печеното не е готово. Знаят, че трябва да го кажа на диалект, да се отхлопне от кокала. Тогава чевермето е хубаво. Реже се бавно, спокойно, през това време течат на здравици, благослови, така черпят се съседните родове. Въобще цари едно особено приятно въодушевление и веселие. Постепенно градуса на веселието се надига, чува се една гайда, после още една, после се чува песен, после още една, после още повече, после се хваща хоро и така започва Илинденския събор. Идеята за гайдарското надсвирване възниква малко след 2000-та година, с една година прекъсване. Това е всъщност петото поред. Заради пороите, които се случиха в 2005 година. Идеята е излезнала от Антония Чиликова, едно момиче, не родопчанка, но обичаща Родопите. Защо точно на гайдари и защо точно на гела? Ами защото гела е естественото място, където трябва да се случва това нещо. На гела Параклиса се казва Свети Илия, мястото се казва Илинден. Гайдата за родопчанина е и за бално, и за драго, така казваме ние, и за радост, и за мъка. И в двете ситуации родопчанина се утешава с гайда. С гайда родопчанина посреща и изпраща приятели. Именно за това ние се хванахме за тази идея и за наша радост от година на година гайдарското надсвирване всъщност се разраства, идват все повече гайдари. Все повече приятелства се завръзват. От миналата година имаме и приятели от Япония и от Австралия. Значи аз се казвам Ютака Бан, от Токио съм, Япония. Значи почнах да свиря на българската гайда преди, мисля, че 5-6 години, ама първо почнах с малката гайда, джира гайда и после почнах на каба гайда, родопската. Много ми харесва родопската гайда, защото самият звук на инструмент много доближава на човешкия глас. Рано слушах, нали? И просто, нали, да се казва, грам на сърцето ми. I'm Corey Dale from Australia, and I started learning the gaida back in 2004. And I bought my first one on the internet, and it was just a tourist toy, but it got me very interested. So I started researching and I bought some Bulgarian folk music CDs, and one of the tracks was the Sto Kabagaidi, and from the minute I heard that I knew I had to learn the Kabagaida. Last year in 2006 I came to Gela for the festival for the first time, and I found Bulgaria to be probably the nicest place I've ever been. The people are so friendly and the culture is so, it encompasses all aspects of life, and I've met so many friends and met so many interesting musicians, and I'm now starting to make gaidas back in Australia. What can I say? I love Bulgaria. Не знам дали може да се разкаже за магията на родопската каба гайда. Родопската каба гайда просто трябва да се чуе, да се усети. Моя добър приятел Петю Янев казва, гайдата е религия, и аз съм съгласна с него. Аз когато чуя гайдата, въпреки толкова години, 47 години съм на сцена, мен в стомаха ми се обръща в момента, когато чуя гласа на гайдата. Гайдата и свири, и пее, и плаче. Това е един невероятен инструмент. Ето защо справо наричат гела Орфеевото цвете. Понеже духът на музиката все още живее в диплите на Карлака.
Сега разбрахте ли защо жителите на Гела се сблъскаха с британската корона? Защото са горди, като красивата, необятна и силна Родопа. Каквато е тя, такива са и хората й, такива са и песните й. Такава и ще я запомня. С мамещото тревисто зелено на поляните, напръскано с бели маргарити, преливащо в маслено зеленото на чатуните. А вие, когато дойдете да се сродите с планината, не бързайте да слизате. Постойте. Постойте, защото тук ще намерите себе си. Поемете си дъх, напълнете душата си като родопска гайда и ще се възродите.